Здравейте, приятели! Днеска разказ за две бутилки и най-вече за това. При положение, че на лице любимия на всички Сенейк. Кълвеме ли на гола кука като бълъци ентусиастите или има още нещо? В този прекрасен майски ден, който се усеща повече като ноември, навънка вали, гърми, температурата е под 20 градуса, само за едно добро опушено уиски от Айва. И пред мен стои, вече пред мен стои Cask Strength Seneyk на Kilchoman, така очакваната от всички ентусиасти експресия, бутилирано на 57,8% алкохолно съдържание ABV. Говорим за една абсолютна експлозия от торфен пушек от остров Айва. Kilchoman е след любимите на много ентусиасти дистилерии, при това с основание. Защо толкова се превъзнасяме по Cask Strength, при положение, че имаме добрия стар Сенейк, който е страхотно уиски за страхотни пари? Може би, за да си отговорим на този въпрос, първо трябва да си отговорим това откъде идва този уиски израз и какъв е произхода му. Затова историята на дистилерията Kilchoman с две думи накратко. Kilchoman е основана през 2005 година и това е първата изцяло нова дистилерия от 120 и кусор години на този остров. Философията им е проста, но е изключително трудна за изпълнение в наши дни, защото случило се вече да споменавам, че повечето търсят възвръщане на инвестицията, ефективност, печалби, докато Kilchoman са тъй нареченото фарм дистилери, фермерска дистилерия. Това е едно завръщане към занаятчийските корени. Тук го няма на кутийката да ви покажа какво пише, дали се вижда. Iowa Farm Distillery. Това, ако го преведем на кирилица, айландовска фермерска дистилерия, т.е. от Iowa. Може би за тези, които гледат канала и не са много запознати с терминологията, като казвам Iowa, ето това нещо, което го виждаме тук, Islay се пише, чете се Айва. Като говоря за Айва, става въпрос за ето тази Айва. Това е остров, който е нарисуван тук на картата на Шотландия, който е характерен с своите находища на специфичен торф. И на други места в Шотландия има торфени находища и се правят опушени уискита, но торфа от остров Айва има специфичен характер и е обичан от много хора. Тази фермерска дистилерия от остров Айва, и тя, между другото, е направена в бивша ферма. Те сами отглеждат част от ечемика си в ферма до дестилерията, подлагат ечемика на традиционното подово малцуване, floor malting, след това го дестилират, отлежава там и го бутилират в дистилерията, нещо, което много малко модерни дистилерии могат да се похвалят с него. Лицата, които стоят всъщност зад дистилерията Kilchoman, са най-вече Антони Уилс, чиято визия за това как трябва да се правят нещата превръща Kilchoman от една малка експериментална дистилерия в световен феномен, който има много верни фенове вече по целия свят. Днес дистилерията е семейен бизнес, тъй като синовете на Антони Уилс също са в бизнеса, управлява се семейно, един вид, може би някога ще станат като J.A. Mitchell компанията, която стои в Springbank. Какво се отличават те в уиски индустрията? Освен с подовото малцуване, техните казани са сравнително малки, което придава по-чист плодов и пазва също така торфения характер в дестилата, защото те го пушват около 50 парс per million. В смисъл, това е
сериозно опушено уиски. Опушването на суровината обаче е едно, а след това запазването и в дестилата и при отлежаването е съвсем друго. Килхоман спазват неписаните закони на уиски ентусиастите. Обикновено експресиите им са на минимум 46% алкохолно съдържание, без студена филтрация и без отцветители, без добавен карамел 150A. Мисля, че го да. На кутийката и на каска страната и на другото, не отдолу. Ясно е казано Non-chill filtered, no color added. Какво представлява Senake Cask Strength? Senake е втори основен стълб в core range на Kilchoman, в основната гама. Той е кръстен на някакъв малък скалист залив, близо до дестилерията, както и Махир Бей, който е някакъв залив там. Махир Бей, който е другия основен израз, залага основно на бърбан бъчви за отлежаването, докато Senake залага основно на шери бъчви. И ако погледнем хубаво на кутийката, те обичат да поставят ето тази графа. И тук виждаме, че то не се вижда много, ама около 70% влиянието на рецептата е екс-шери бъчви, по-малко е влиянието на бърбан бъчвите. С други думи, Senake е погледът на Kilchoman към шери, по-скоро Oloroso шери влиянието. Стандартният Senake е на 46% алкохол, но в края на 2024 година Kilchoman решиха да пуснат това лимитирано глобално издание в неговата натурална сила, директно от бъчвата. Рецептата е същата. Ако сравним кутията на стандартния Senake, влиянието е същото, 70% Oloroso шери бъчви, тип Hogshead и 30% ex-bourbon бъчви. На етикет сухите данни, разликата е, че силата е вдигната до 57,8% алкохолно съдържание между стандартния и Cask Strength. Нека да видим обаче какво се случва в чашата. Световната уиски общност вече даде своите присъди и оценки. Ралфик го нарича Big Peated Bruiser, G Whisky Face Blaster или нещо подобно. Много интензивно, много опушено уиски, но да не бързаме. Има нужда от 10-15 минути. Естествено, аз съм го налял малко по-рано. За да се отвори, ще му е необходима и водичка, но нека първо да сравним на външен вид. Виждаме стандартния Senake до него. Очевидно, Cask Strength е малко по-тъмен на цвят, по-наситен. Това естествено е разредено на 46, това е на 57,8% алкохолно съдържание. Виждате за каква вискозност става въпрос. Може би трябва да измисля по-добър начин за представяне на това, но ще сипеме и малко водичка. Може би не се вижда как водата и уискито се смесват, но определено има реакция, а ако го поставим, ще се образува и скотч мист. Да не се правя сега и аз, че за първи път ще го пробвам това уиски. Предварително съм си написал мислите и ще ви ги кажа. Както виждате, бутилчицата не е на глъкпур. Отворена преди няколко месеца. Вече е поела достатъчно и аз съм взел мислите си по този въпрос. На нос, на преден план, веднага изкача остър характер на торф от Айла. Много мощен дим, peat smoke, дървени въглища, камина с дърва. Просто действително face blast. Първото и доминиращо влияние е на много пушек. След като се адаптираме, шерито се понася така над пушека. Шери влиянието е дълбоко, нежно,
много отчетливо, но не прекалено. В крайна сметка трябва да се балансира доста сериозното опушване, иначе някак си ще се загуби. Връщаме се към аромата на морски пръски, на йодни изпарения в соления и влажен бряг там покрай острова, кожа и дърво, какао. След като му отделим така повече време, силата на алкохола така на нос се свиква с нея, с гаделичкането така леко, мощното влияние на пушека и шерито, почват да се разкриват и бърбан бъчвите. Долавяме ванилия, свежи плодове, които добре се допълват с сладките сушени плодове, които са познати от шерито като влияние. Добавянето на вода така пуска още повече пушек и сладки плодове повече се разкриват, ако го опитаме. Изключително плътно, сиропено тяло, истинска торфено шери бомба. Доста силен алкохол, но като се добави водичка, дори не разредено, не е неприятно, но аз лично предпочитам да го смъкна. На непцето пушека идва пръв, след това пристига шерито с пълни чанти, много плътно, много мазно, има малко минералност, балансира сладко и солено. Имаме пушен пипер, печено пушено месо, черен шоколад, сушени сини сливи и подправки, които не мога да назова точно поименно. Има такива като канела, такива, които ми напомнят за глювайн. Нещо, което ще се намери в глювайн. С умъкването, с добавената водичка, става още по-сладко и започва да развива и такива малко горчиви нотки, печени ядки от горчивата гама, нали, бадем, печени орехи, така с горчивинка, по-скоро горчиви аромат от тях, отколкото на вкус. Има сладост от стафиди, от кафява захар, с достатъчно вода и цитрусова, така портокалова сладост и лека пикантност, така като от подправките. Финиша е много дълъг, направо до утре. Тук вчерашния драм още е камина и шери сладост. Остава усещане за дим така в устата повече като от камина, отколкото от торфения пушек. Спомена за шерито остава дълго, леко черен шоколад накрая в финиша. Но дима все едно си ял от барбекюто вчера и още ти е в устата. Оценките на критиците са невероятни. В Whisky Base оценката му 87 точки. Ралфи му дава също 87 точки в своето ревю. За мен това е невероятно уиски. Но за съжаление е около 2 пъти по-скъпо от стандартната версия на Kilchoman. В сравнение с редовното Сенейк издание, което е на 46%, това е 57,8%. За тия няма 11-12% вдигнато алкохолно съдържание, заслужава ли си? Разликата хем е огромна, хем е същото. Стандартният Сенейк е перфектно балансирано и комплексно уиски. Топит знам, че се харесва на много хора, които са с нулев опит в малцовете. Там шери сладостта и торфа са в пълен синхрон, дестилата е по-мек. Разработката и нивото на тази експресия е просто някакъв абсолютен мастер-клас. Няма човек, на който да съм дал Сенейк и да не му е харесало. Просто страхотно. При Cask Strength версията 57,8%. Балансът е леко изместен в полза на агресията. Да, уискито е младо. Няма години non-age statement, но не е и прекалено младо. А за откачалки, които обичат мощния пушек, това може да бъде и преимущество, защото в младите експресии пушека се запазва повече по-силно. В заключение, какво може да се каже? Сенейк Cask Strength е издание за
по-напреднали уиски фенове, които са съгласни да дадат и искат да дадат повече пари за по-силно изразяване на характера, който обичат. Не е голяма разликата, но всъщност е огромна. Стандартният Сенейк е като Sultans of Swing на Dire Straits. Това е песента, която прави Dire Straits безсмъртни. Супер уникално, невероятно съотношение на цена-качество, едно от топ предпочитаните уискита на мен и на много други хора. Сенейк Cask Strength е като Sultans of Swing, лайв изпълнението в Лондон, Alchemy Live в 1983 година. Студийното изпълнение на Sultans of Swing е около 4 минути, докато Alchemy Live в 1983 в Лондон е 11 или 12 минути песента, от които да речем 7 или 8 са китарни инструментал. Просто невероятен. Пълни душата. Ако си фен на тая музика, тия 7 или 8 минути съм ги превъртал по 3-4 пъти, само за да ги чуя пак и пак и пак. Така, приятели. За някои, които сме фенове, може да даваме и двойна цена за още 10% отгоре ABV, защото в тия 10% ABV майстора си е пуснал душата, без ограничение, е дал израз на своя гений. Ако мога да продължа с метафората с песента, нали, може студийната версия да е оптимизирана, за да продава албуми, да се върти по радиото и така нататък. А в лайв версията, който иска да чуе гения да се отприщи наживо, това е мястото. И това всъщност може би е Сенейк Cask Strength, не обвързания от нищо и отприщен гений на Kilchoman. На здраве, приятели, до нови срещи и качеството преди количество.